Да, точно прав си. Не я познавам много добре, я познавам и я знам каква е пълен буклук. Брато, не знам кой е буклука. Просто нямам думи и както и да е. Пети, ако гледаш това, просто нямам какво да кажа, човек. Тъпи, отвратителни хейтери, мразя ви, ама много ви мразя, защото сте бахти мишките, човек. Що не го кажеш в лицето, като я познаваш и като си толкова отворен или отворена. Не ме интересува какво си въобще даже. Така че, както казах миналото, get a life. Stupid hater. И сега мисля да държа дълго видео, за да ти говоря колко си проси, колко си нещотен. А Пети, за тебе... А ти, махай се. Айде, къш, махай се от моя аз. Бъди си хейтва и други хора. Не се занимай с мен и с Петя. Ясно ли ти? Айде.